Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Станко Томов, а до мен е група ITSI. Здравейте, момчета, първо да ви попитам как сте. Идеално, всичко е точно. Всичко наистина е точно, защото една година след като издадохте последния си албум, вие отново готвите трети. Да, и доста усилено работим по него. Докъде стигна работата по албума? Ами вече има демо записи, които са доста така добре звучащи на всички песни. Някои вече са и с така финализирани вокали. Мислим още, мърдаме, шаваме от към звук, от към аранжимент. Но мога да кажа, че вече скелета на всяка една песен и на целия албум като цяло е почти завършен. Тъй като това се явява третия албум за групата, какво ще търсите в него? Надграждане или експериментиране? Експериментиране, то по принцип винаги експериментираме. Всеки един албум, но като цяло със сигурност нивото ще гледаме да е много по-високо. Иначе свириме това, което излиза от нас. Със сигурност правиме само наша музика и се стараваме нивото, пак ти казвам, да го дигам всеки път. Течно, твърде да кажа, да, доста по-течно протичат нещата, защото директно с създаването на песната, с измислянето на китари, просто всичко си следва едно след друго. Всичко се ниже като маниста. И това е така, от доста време първата музика, която слушаме и няма лоша песен за мен. Да, и аз това много оценявам, защото дори човек, когато сам се пише песните понякога и си казва, това не е много готино, трябва да го променя, ама мързи, аре или какво си, никой друг пък не му се занимава да го променя сега, докато с ITSI просто работата е масло. Говорим си за масло и че всички парчета са много хубави, а колко парчета всъщност ще бъдат? Ами, конкретно може би за сега няма цифри. Ще има албум, много интересен, парчетата... Няма бройка, не. Като цяло няма и разделение, защото и така и се мисля музиката, че да, когато просто я слушаш, да звучи като едно цяло, като един поток на мисълта, като нещо, което се развива. И той за всички нас е така. Ще се чуеш, се постараваме да е интересно за хората, които слушат метал. Все пак, нека да уточним, че това ще е брутален метал. Предполагам, ти изпреварих с един въпрос. Да. Може би не е толкова леко, като при той тогава не беше леко. Не, леко. Да, всеки сам ще прецени. Без да се конкретизираме с определени дати, поне може ли един сезон да кажем кога да очакват албума? Наистина, да, хубаво е, че няма как да го конкретизираме и не искаме, но... Май есента, но никога нищо не се знае. Да. Към есента ще има скоро така малко ще... Пропуснем така, да, една песен ще пуснем да потече малко, да се поразходи с интернет и като цяло до достъпа на хората в една компилация, която все още няма да обявяваме. Очакваме по нея. Да, очакваме да се... И там ще се чуе един сингъл, който много ясно ще покаже какво да очакват хората от нас. Добре, значи със сигурност очакваме най-новия сингъл от група ITSI, за да разберем какво все пак ще бъде звучението от третия албум, защото наистина всичко звучи твърде обещаващо. А вие от своя страна гледате Music Space TV, за да бъдете всички тези новини, естествено с мен е Станко Томов.